Здравейте, скъпи лайките! Тук малко се опитвам да намеря старото лоби, затова просто търся ново, защото ме домързя вече да го търся. Открих това. Накратко. И така, скъпи хора, реших да започна една нова поредица с тъжни истории и първата част е следната. Веднъж един дядо бил ослепял. Той си имал съпруга и казвал, че би дал всичко, само за да може да я види. Един ден го повикали в болницата. Казали му, че имат предложение как вече да не бъде сляп. Той, разбира се, приел и отишъл, защото знал, че така ще може да види жена си. Когато обаче видял жена си, тя вече била ослепяла също. Той я напуснал, но преди да си тръгне, жена му казала: "Моля те, пази очите ми. Те бяха всичко, което ценях най-много." Тогава той разбрал, че точно тя му е дала очите си и вече не е имал сърце да я напусне. И така завършва нашата история. Благодаря, че ме гледахте. Чао! Смажете лайка и се абонирайте с моя канал!